Османов, Габон, се пригответ. Мойсей е женат. Мойсей Радо е женат Сава. Залтела номер 2, категория 6 килограмми. Мойсей е женат. Yeah.
ќе му ја. Здоровски само борите се време со мој. Thank you.
ще сега? Амин, Зоря, Лежа. Се ехида, табак, Роган. Се прегатеш категоричен за ждово. Табак, Виталя, Кабур, Каян. Victoria,
Se pregătește.